23 март продължава предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Сега с видеовръзка с председателя на Общинския съвет на Стара Загора Мария Динева. Поводът е предстоящата мартенска сесия на Общинския съвет в четвъртък. Доколкото знаем, ще се проведе онлайн предвид на засилените мерки за епидемичен контрол. Здравейте, добро утро! Добро утро! Първият въпрос е този. Под каква форма ще се проведе сесията? Така ли е, правилен ли е анонсът, че ще бъде онлайн заседанието? Да, заседанието ще бъде онлайн. Аз вчера гледах един ваш репортаж във връзка с една от точките в дневния ред и там коментар ви беше, че ще проведем заседанието по много дни за нас онлайн формат. Аз искам да кажа, че за мен и за Общинския съвет най-удобният формат е присъствието и с оглед на начина на гласуване и с оглед времето, което не е като лично, като качество. Съжаление, доста затруднява и моята работа като председател и самото провеждане на заседанието за колегите имам предвид. Така че в никакъв случай не ни е най-удобният вариант, но за съжаление ние трябва да се съобразим с заповедта на министъра веднъж, защото няма как да караме хората да затварят бизнес и да децата да не ходят на училище и детски градини, а ние да нарушаваме заповедта. Това е едната причина. Другата е, че сред колегите има, по моя информация, поне 5 човека, които са с някакви симптоми анулявани. Не казвам, че са COVID в никакъв случай, но аз смятам, че като председател трябва да подходя отговорно и към колегите си, защото знаете, че в момента и една голяма част от Общинския съвет, самите общински съветници са кандидати за народни представители, занимават се с предизборна кампания в останалото време. Съответно, контактите, които имат, според мен, никак не са подбрани и сигурни по отношение на здравето ни, така че не бих рискувала. Това е причината да бъде онлайн заседанието. Аз ви благодаря за това уточнение и смятам, че абсолютно резонно заседанието да бъде онлайн предвид на третия локдаун, в който се намираме. Но така като вие като стана, така подехте темата за този репортаж, той беше по повод на една точка, която беше... Да започнем с това, ако искате. Така и така стана дума. Няма проблем, да. Той беше свързан с точка, която беше отложена или по-скоро изтеглена на миналата сесия от общински съветник Янко Янков. Сега отново е внесена, само че от другият общински съветник Демен Георгиев, който е председател и на комисията за конфликт на интереси. И става въпрос за облекчаване таксата на ползвателите на рекламни и информационни елементи на територията на община Стара Загора. Всъщност, това, което трябва да убедите или не вие, по-скоро зрителите да се убедят, че наистина има основание тази такса да бъде облекчена. А при положение, че става въпрос за рекламни и информационни материали, които виждаме в момента са един от основните механизми в предизборната кампания. Аз не съм най-подходящия човек, който да убеждава и да дава аргумент в подкрепа на това предложение, защото самата аз няма да го подкрепя, така както и групата, която представлявам. Ние изразихме тази наша позиция още преди предишното заседание на Общинския съвет, когато вносителя беше друг. Като цяло подкрепяме и аз лично подкрепям абсолютно всички възможни мерки, които биха подпомогнали който и да е сектор на частния бизнес, но в случая, между другото, провокирано отново от ваш репортаж и от въпрос на госпожа Димова на една от редовните ми пресконференции, тя ме попита дали съм си направила труда да проверя в крайна сметка дали са свободни тези рекламни информационни елементи. Помолих колегата Маринов от нашата група да мине. Ние имаме схема на тези общински билбордове. Той мина, направи снимки на всички тях, информирахме групата си и аз смятам, че по този начин ние наистина имаме едно становище на база на реална информация. Бързам да кажа, че това се случи, ако не бъркам датата,
12-13 февруари. Така че предизборната кампания още не беше започнала и в момента това, че са запълнени тези съоръжения, е ясно, че е свързано с предстоящите избори, но и тогава, когато нямаше предизборна кампания все още, повярвайте ми, над 99% бяха заети. Това беше и нашата информация от репортерската ни проверка. Затова беше интересно да съпоставим нашите резултати от проверката, без да претендираме, че тя е. Ами да, това е нашето становище лично и няма да подкрепим тази точка. Нали, всеки общински съветник има правото да внесе предложение така, както прецени. А е наша задача да проверим и да гласуваме в интерес на хората. Да, това е право на вашето мнение. Въпросът е, че то се базира на тази проверка, която вие съобщихте сега. Колко материали всъщност успяхте да проверите и този процент, 99% на база всички проверени материали ли? Казвам го съвсем образно. Нали? Ние не видяхме празен билборд. За да не кажа 100%, казвам 99%, но да, между другото, вносителят миналия път, господин Янков, така спори с мен доста дълго, като се опита да ме убеди, че ние сме гледали частни билбордове, но според нас една много голяма част от общо, от всички общински частни, каквито има, бяха заети към средата на месец февруари, повтарям. Така че ние така смятаме, аз лично смятам така и няма да подкрепя точката. Добре, няма основание за подкрепа от мнение на вашата група, но в... Може би да кажа малко. Да, в този дневен ред прави впечатление, че има още няколко точки, които са свързани с облекчаване на такси и на финансови сметки на хора, които са засегнати, бизнеси по-скоро, които са засегнати от въведените мерки. Да, може би първо трябваше да кажа малко така по-обща информация. 70 точки ще бъдат разгледани на заседанието на Общински съвет. Питания няма. Две точки са изтеглени. След провеждането на председателски съвет, аз имах разговор с кмета и го помолих от името на председателския съвет две точки да бъдат изтеглени за следващото заседание, тогава, когато администрацията ги преработи и е готова. Едната е свързана отново с даване съгласие на Общинското дружество МЕРЕСЕВ да даде безвъзмезно това помещение, за което вече толкова дълго говорим, на спортен клуб по кикбокс и майтай, където има един договор вече с решение на Общински съвет. Там идеята, искането е да бъде присъединен още един клуб, но отново смятаме, че начинът, по който е внесено самото предложение, в едно общо предложение, не е ясно как прекратяваме, на какво основание пък присъединяваме втори клуб. И правната комисия и голяма част от колегите смятат, че не е издържано като формулировки. Това, което вчера последно така, ние поне смятаме като общински съветници, госпожа Чакова като ресорен заместник ме се съгласи, че е може би по-добрия вариант за следващото заседание вече да бъде изработено това предложение в две отделни предложения. Първото да прекрати взаимоотношенията си с клуба, на който в момента е дадено, и вече във второ да се взема решение отделно с срокове, с ангажименти, с отговорности, ако прецени Общинския съвет. Това е едната точка. Но точката ще бъде изтеглена. Да. Кмета, аз разговарях с него, той пое ангажимент и са изтеглени две точки. Едната е тази. Другата точка, която помолихме да бъде изтеглена, е учредяване на безвъзмездно право на ползване върху имот, който също е част на общинска собственост, от изпълнителна агенция автомобилна администрация. Да. Там причината за отлагане за следващото заседание е, че самият имот е доста голям и трябва да се направи едно заснемане и да се има идея да се раздели на две самия имот, за да дадем на автомобилна администрация това, което им е нужно, не е помещение в някаква огромна площ, което
да остане неизползваемо. Това е причината, поет е ангажимент от администрацията да започнат да работят в тази посока и вече за следващото заседание да получим едно по-добро, според мен, предложение. Това, което казвате... Може ли да ви прекъсна само за да... Има... Само, извинявайте, че ви прекъсвам, понеже стана дума за Мересиев. Имаме информация, че управителят на Мересиев е депозирала своята оставка. Има ли нещо вярно в това? Да, така е. Въпреки, че не е точна формулировката оставка. Госпожа Мария Бонева вчера беше поканена на председателски съвет. Всички ние като общински съветници сме много загрижени за състоянието на дружеството, тъй като ние сме абсолютно наясно, че то не е стандартното търговско дружество, от което ни очакваме чудеса и огромни печалби. Напротив, всички знаем каква е основната функция. Ние подкрепихме с много голямо мнозинство госпожа Бонева. Тя дойде с една доста впечатляваща програма. Аз лично така с включително и как да кажа, бях убедена, че всичко това, което ние получихме на хартия и което чухме на конкурса, защото аз присъствах, ще бъде реализирано. Има затруднения финансови Мересиев. За съжаление, голяма част от нещата, които бяха толкова уж спорни в доклада на Временната комисия, която прави проверка, на практика се оказаха, че са точно така и аз няма да го скрия. Госпожа Бонева завари дружеството в една ситуация без нито един договор, без никакви материали, които да са в състояние, в което да могат да бъдат вложени и използвани. Така или иначе, те в момента включително нямат никакви налични средства, включително и за заплати. Ние сме наясно с това и тя имаше пълната подкрепа на Общинския съвет, сигурна съм и на кмета господин Тодоров. Запознати сме с фактическата ситуация към момента. Аз се поканих на заседание на председателски съвет в понеделник. Поканих я вчера. Поканих я още през деня в четвъртък с нагласата да търсим заедно решение. Имахме идеи, включително и в момента се изработва едно предложение за финансова помощ на дружеството, защото ние не можем да оставим хората без заплати и трябва да дадем възможност, ако щеш елементарно, да се закупят необходимите материали, след като вече тя е положила усилия и е намерила и една поръчка. Това са подробности, но ги споделям, защото темата наистина е важна. И за моя обаче огромна изненада, вчера на сутринта преди председателския съвет разбрах съвсем случайно, че тя в петък още е пуснала предизвестие, има право по нейния договор, който е подписала, с 3-месечно предизвестие, е уведомила кмета, че желае да прекрати договора си за управление. Честно казано, аз не чух смислени аргументи от нея защо така прибързано взема това решение. Моето лично мнение е, че просто тя си е дала сметка, че не може да се справи с нещата, които пое като ангажимент пред Общинския съвет. Това означава ли, че не е била... Да, извинявайте. Означава ли, че не е била достатъчно наясно с финансовото състояние на дружеството или по-просто казано с какво се захваща? Ами това е въпрос, който трябва да зададете на нея. Аз няма как да отговарям от нейно име. Споделям моите впечатления. Това, което аз... Вие не разговаряхте ли с нея? Аз останах с впечатлението, че е била на председателски съвет. Да, и то точно. Аз разговарях с нея поне пъти преди председателския съвет. На председателския съвет смятам, че тя не беше убедителна. Не материали, може да отговори какво и вече сега с наша помощ, да започне да реализира програмата си. Единственото, което отговаряше, е, че тя така е преценила. Така че моля да не... Нали, мисля, че не е нормално аз да пресъздавам думите. Ако искате, я потърсете за коментар. Разбира се. Просто няма какво друго повече. Първо искахме вие да потвърдите дали това е вярно. Само да довърша. Интересното... Да.
Вярно е. Интересното за мен беше, че на тръгване колега от председателския съвет ти зададе въпроса, вече като е съвсем наясно с ситуацията в Мересе, в какво смята, дали дружеството трябва да бъде ликвидирано или има според нея възможност то да бъде стабилизирано. Тя беше категорична, че смята, че дружеството може да бъде стабилизирано. Очевидно, просто смята, че тя не е подходящия човек. Затова и тя има право. Ние като Общински съвет ще направим това, което е в правомощията ни, което трябва да направим, а именно, макар и извън срока, малко преди сесия, в момента се подготвя предложение за обявяване на нов конкурс, което означава, че още на това заседание ще бъде взето това решение, то е съгласувано, информирала съм и кмета за всичко това. Надявам се да се явят хора, които наистина са подготвени и могат да бъдат полезни. Тоест ще има извънредна точка в дневния ред по казуса. Да, точно така. Ще обявим конкурс. Госпожа Бонева ще остане да изпълнява длъжността управител на Мересе до избор на новия управител. Какви мерки ще вземете по отношение на финансовото състояние на дружеството и най-вече за изплащането на заплатите, както казахте, че има проблем с тях? Разговора, който проведохме още вчера, веднага след председателски съвет с госпожа Цанка Ганева, е да вземем решение, подготвят предложение. Сега, доколкото аз имам информация, посоката, в която работите, е безлихвен заем, с който да могат да бъдат покрити тези задължения. Не по-малко важно е, пак казвам, да бъдат закупени основни материали, с които да може да се работи. Аз съм благодарна, че госпожа Бонева, макар да е взела това решение, тя продължава да работи, продължава да търси клиенти. И мисля, че аз лично смятам, че дори в рамките на времето, в което ще изберем нов управител, ние там ще видим промяна. Важно, според мен, тук да се каже, че вече с абсолютна сигурност всеки един общински съветник и администрация гледаме много внимателно в нашето дружество и всеки от нас търси начини да помага, включително и с контакти, които поръчват. В смисъл, примерно аз имам близък, който има заведение, спици, съответно кутиите за пици могат да се поръчват и там. Нали, всеки един от нас може да бъде, грубо звучи на примера, може би, който давам, но всеки един от нас с контактите си смятам, че може да бъде полезен на МРСФ и ще направим всичко възможно, каквото може да помага. Да, тъй като и дружеството е с изключително социална насоченост, може би обществото очаква отговор на въпроса какво не е наред в дружество Мересе, след като почти цяла година се занимаваме ту с избор, ту с отмяна на избор, ту с насрочване на нов конкурс, сега с отказ от изпълняване на менеджерска позиция, лошо финансово състояние. Общият отговор какво не е наред, може би предстои. Какво не е наред? Че основното, което не е наред, е начинът, който се управлява последните години. Изцяло в тази посока са били моите разсъждения години назад, че когато ставим един управител да управлява от гледна точка с тези управляващия, и накрая стигаме до там да видим, че нещата въобще не са на практика такива, каквито са на хартия. Няма да си позволя да квалифицирам предишния управител, но имам мнение по въпроса и смятам, че в никакъв случай не е правено каквото трябва. Добре, поглед към точките, които са свързани с облекчаване на плащания на такси от страна на засегнати бизнеси на територията на община Стара Загора. Там По имаме предложение на облекчаване кмета на господин такса Тодоров. смет, вие ще ги кажете, да. Да, въпреки че беше дадена подробна пресконференция, по вносител е Живко Тодоров, след среща с Сдружението на хотелиери и ресторантьори бяха обявени тези мерки. Аз ги подкрепям изцяло, защото момента, в който се намира този тип бизнес, е много тежък. Освобождаваме от такса битови отпадъци имотите, които не са използвани за периода
януари, 28 февруари, на практика за 2 месеца. Те не са работили заради заповедта на министъра и заради ограниченията, които бяха наложени. Сега, доколко този срок е вече достатъчен и е окей, мисля, че за всички е ясно след поредното затваряне, че вероятно ще се наложи и мерките, които ние приемаме, също да бъдат удължени. Колега наш от Общинския съвет, още на председателски съвет, каза, че ще внесе друг срок, но в зала ще го направи. Ще предстои да видим. Аз лично бих подкрепила всякаква такава подкрепа, защото, пак казвам, това е един от най-легнатите браншове. Другото освобождаване на търговци от заплащане на пълния размер местни, на, извиняйте, на от заплащане на местните такси за ползване на общински площи. Там те ще заплащат 30% от тези такси. Това също смятаме, че макар малка помощ е някаква помощ. И това е, което аз мога да кажа. Друга точка, която касае пак такъв тип имоти, има предложение да удължим договорите за ползване на общински терени за разполагане на временни преместваеми обекти. Там предложението на Комисията по стопанска политика, подкрепено от председателски съвет, е да поудължим договорите с още една година, като обаче с забележката, че ние изискахме една справка от административните бюра и от дирекция Общинска собственост в общината за това имат ли задължения някои от тези временни обекти. Има два такива обекта, които са на територията на бюро Изток. Аз си направих труда да проверя, преди малко разговарях и с служител от Адаптивно бюро Изток, защото все пак като става дума и двата обекта са заведения за хранене. Помислих си, че е свързано все пак с ситуацията по затварянето на заведенията, пандемията, но така, заравяйки малко по-надълбоко в темата, се върнах и назад в годините, колкото пъти са удължавани тези срокове, защото те на практика са удължавани постоянно, след като е отдаден имота за такъв тип ползване. Те си вървят с задълженията и винаги имат, може би, някакви по-важни разходи и бавят плащанията към общината, но на нас също в момента не ни е лесно. За това има решение на председателски съвет от вчера. Обектите, които имат задължения към датата на заседанието на Общински съвет, да не бъдат подновявани. Така че двата обекта имат възможност до четвъртък да си платят задълженията, ако не, има процедура съответна с търг. Добре, да. Това е по отношение на обектите. По отношение на изменение правилника за предоставяне на финансова подкрепа за новородено и осиновено дете на територията на община Стара Загора, да кажете няколко думи? Ами, какво да кажа? Там има едно предложение от колегата Стефан Анков за изменение на правилника. Ние ще го гледаме само на първо четене, няма да бъде гледани на второ, тъй като неговото предложение за промяна, то е формално, то касае, но е много важно, защото би улеснило работата на комисията. Касае определени документи по служебен път, не е по начина, по който е в момента в нашия правилник, но ще изчакаме да мине на две четения, тъй като в една от комисиите, мисля, че по образование имаше и някакви други допълнителни забележки. За това ще гласуваме на първо четене по принцип, така както правим с наредбите, а на второ четене ще го гледаме, след като бъдат добавени и другите промени. Още две точки ми се иска да коментирате. Едната е приемането на програма за развитието на туризма на територията на община Стара Загора, още повече в ситуация, в която туризма е от най-потърпевшите бизнеси. Кажете ни какви са основните моменти в тази програма? Има ли нещо ново и съобразено с настоящата ситуация? Аз смятам, че по тази тема по-подробно бихте могли да поговорите с ресорния заместник-кмет, госпожа Милена Желева.
Това, което аз мога да кажа и което не ми харесва, е, че общо взето този тип програми някакси формално се подхожда. Това е мнението и на колегите. Като слушам как върви дебата в комисиите, тежък е момента. Тежък е момента с туризма. Чухме една информация, нали, и за спада на приходи от туристически такси. Няма как да е лесно в тази ситуация. Не знам доколко програмата на практика би могла нещо да мени, но ние сме длъжни да направим всичко, което е възможно. Няма какво Да, подобно да кажа. разбирам, че имате малко скептично отношение. Ще гласувате ли за промяна числеността на персонала? Тук има една точка, която предлага разкриването на нови щатни бройки в няколко звена. Да, точката е подкрепена от всички комисии. Няма спорове по темата. Мое лично мнение е, че е право на кмета и никога не съм обсъждала структурните промени и предложенията въобще и за обща структура и за промени в нея, защото кмета най-добре знае по какъв начин и той си преценя в крайна сметка, той идва с една управленска програма и за да я реализира. На него са му необходими определени специалисти. Това е предложението и ние го подкрепяме аз също лично. И точката, която също предизвика интерес при нас, специално програмата асистентска подкрепа, всъщност социалната услуга асистентска подкрепа, която става делегирана държавна дейност. Какво означава реално това за хората, които ползват тази услуга? Да, имаме забавене в видеовръзката. Надявам се да се възстанови. Дали ни чувате? Успяхте ли да чуете въпроса? Мисля, че връзката просто няма как да бъде възстановена, освен така да се разделим. Съжалявам, че качеството на връзката се влуши значително очевидно не ни чувате. Да, не ни чувате. Така приключваме с това, което успяхме да разберем от Мария Динева, председател на Общинския съвет, за предстоящата общинска сесия. В четвъртък две ще бъдат изтеглените точки и една допълнителна, свързана с състоянието на МРСФ и подадената оставка от управителя на дружеството. Толкова с днешното издание на предаването Сутрин с нас. Успешен ден и бъдете здрави!